Сет начало, тишинката моля, камера, екшън. До бой се стигна, драги, тук, защото Твидълди напук от мене. Твидълдъм, любимия му звук. Как така? Как така? Ще питат всички тук сега. Как така? Как така? Така ре, как? Ми дале, как? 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 Ама не питам аз! А кой? Ми те. Те? Те. Те. Уважаеми зрители, Пожелаваме ви весела Коледа и щастлива Нова година. от Младежки театър Николай Бинев, Tweedle Records, Feed Feed Асен Асен Аврамов. Аврамов. Спасибо. Molto bene.